спасява, реалността ми се изплъзва, ще трябва да остана. Измъкни ме, преведи ме, трябва да изляза, намери ме, изведи ме, сънят ми стана измама. Опитвам се да се освободя, да напусна своите сънища, да намеря пътя сама. Казвам си, просто отвори очи, искам да избягам, и сама ще се спасявам, реалността ми се изплъзва, ще трябва да остана. Измъкни ме, преведи ме, трябва да изляза, намери ме, изведи ме, сънят ми стана измама. Събуди ме, събуди ме, събуди ме, събуди ме. Искам да избягам, и сама ще се спасявам, реалността ми се изплъзва, ще трябва да остана. Измъкни ме, преведи ме, трябва да изляза, намери ме, изведи ме, сънят ми стана измама. Моника Мърчева и Христо Стакев на китарата. Една прекрасна песен за съня, в който често преживяваме неща, които много ни си искам. Не знам. В реалността трудно ни се случва. Даже да не кажа невъзможно. Така е, да. Обожавам хора да сънувам и да летя в съня си. За всеки се е случило, предполагам. А ти полетя страхотно с тази песен. Която музикална класация. Добре си ми дошла на гости, Мони. Прекрасна си. Разкажете ни за началото на вашето начало. Началото на нашето начало е, че с Христо се запознахме в музикалната академия. Ние сме колеги и винаги ми се е искало да имам нещо своя песен, както на повечето млади изпълнители. И когато се запознахме, просто в един момент го поканих и му казах, че имам идея, искам да я развием, и той се съгласи. Нямаше две мнения, така. Чакай да си помисля, нали? Да, общо взето тя ни покани мен и други колеги, събрахме се, работихме по песента и в крайна сметка записахме я. Тоест това е акустичният вариант. Да. Да. Много хубаво свириш на китара, Христо. Благодаря. Браво. Това ще е хубав албум. Едно време много обичах, като тръгна на дълъг път и да си пусна изпълнение, такива музикални произведения на китара и свирени. Много добре върви зад волана. Примерно произведения на класически, нали, или някакви по-съвременни песни. Мисля ли си ти да се развиваш в такава посока? Да, мисля съм. Свирят ми се и такива неща, инструментални, такива каквито обяснявате, но от много неща ми се свирят и малко искам да се... Като направите албума заедно, че сега още една песен, значи за албум поне още 5-6. Има време. Има време. И след това да има 5-6 инструментала на китара на самите песни. Ще има. Да знаеш, че ще ни е много божествено ще ни. А как успяваш как се напасвате?
Или какво ти свири той на китарата, казваш супер, Не, браво. според мен тя изпява първо Първо беше музиката и текста, да. Ага. След това се роди неговата идея вече за китарата. Значи той е Стана изпълнителен, ми. браво, Христо. Изпълнителен съм. Да. Разкажи ми за песента Сън. Ти си автор на песента. Аз съм автор на текста и музиката. Да. Какво се случи, че то Сън така се прокрадна в съзнанието ти? Ами, много рязко дойде. Изобщо не съм имала идея сега ще седна да пиша песен за сънищата. В един момент просто дойде самия текст. Много бързо след него дойде и музиката. И така се получи. Много естествено. То между другото на вашата възраст много малко се спи. Постоянно бушуват някакви емоции, постоянно се пресмята нещо. Нямаш търпение да дойде утрото, защото вечерта някакси е останал недоразказан. Понякога се Диалог. прибираш в утрото. Да, да се пребираш в утрото. Да. Ето тази вашата професия е много неблагодарна. Глупост. Как в Не. един момент ще трябва наистина да следите. Много е черноглед, но това не е така. Моля! Напротив, професията ни е супер зареждаща. Какво да зареща? Срещата с публиката най-вече. Василе. Това е изключително зареждащо. Особено и да видиш положителна реакция Реакциите, да. към нещо твое още Добре. повече. Тоест ти като даваш, публиката директно ти връща. Да, така е. Да. Тя виж, имала възможността като прочетах, че концерти на Биг Бенда на Националната музикална академия, това си е сериозна работа. Тези концерти са страхотни просто. Най-много ме зареждат те специално. А освен с музика, какво друго прави Моника в своето ежедневие? Ами в момента е заето главно с музика. Колкото и... Няма как да звучи странно. Основно това е. Обичам да чета много различни неща. Обаче основно си остава музиката. И свирене, и пеене, просто превзема ми е цялото ежедневие. Отдава си само на това. В момента основно да. Ами да, това е много готино. Четенето пък ще ти даде муза за следващ текст. Да. Щом така спонтанно се появява. Защото, виж, това е деликатна тема, съня. Това не, ето, дори Фройд с цялата си професионална кариера стъпва на сънищата. И затова ми беше любопитно откъде дойде тази тема, как се случи, ама щом се е родила спонтанно при тебе, няма две не. Ти, Христо, какви сънища сънуваш напоследък? Кошмари ли само? Напоследък даже не сънувам нищо. Има и такива периоди, да. Но Ти всяка нощ ли сънуваш? Да. Да, бе. Не, бе. Не. Но Как съм на Карибите. Не. Това е много интересна тема. Чакай, я ще съниш. Ти какво сънува? Аз не сънувам и аз толкова често. Аз сега ще сънувам Мони. Аз тебе като кошмар. След вечерта. Не. Защото песента е много хубава. Много лирична. Благодаря. Много е... Даже на моменти е тъжна. Има малко, да. Той добре, че беше аранжимента малко да я извади. Значи, викаш, искаше, да потъваме всички заедно с тебе. Ами нямах точно такъв замисъл, обаче стана по-танцовално, отколкото беше замислено в началото. В пълния си. Абе, я кажи, какво се е случило, че е толкова тъжна песента? Нищо не се е случило. Стига измъчва Стига, хората. мелодия, тя не идва така нещата, не мога да изслушате мен. Фройд даже го е казал. Защото той не е композитор. Той казва, съня е проекция на ваши някакви неща, дето сте ги потиснали. Може би периода, в който съм я написала е бил малко по-тъжен. Да, аз се изложих тук. Поканих я преди 4 месеца. Съжалявам за което, ама... Да. Да, за Христо да каже за съня. Не скучно да сънуваш. Не ги предразполагаш хората. Не бе, като да ги спомня. Чакай, аз се интересувам от някакви си мои си неща. Не сме се събрали тук в кабинета на психотерапевта. Ама така ти гледате. Така ли? Да. Искаш да те предразположа? Ти не можеш. Мога? Не. Сега, забрави, темата е съня, моля ви се. Съня на Мони, която така спонтанно се е появил този сън. Ти го обличаш в една хубава, един хубав аранжимент. Чакай да кажем и другите. Да, разбира се. Да, заповядайте най-добре. Добре. Да не объркам някой. Освен Христо, другите са Мирко Миронов, Кристиян Петров, Християна Павлова и Цветан Шангов.
всички тези колеги Да, са всеки музиканти. има своя принос, да, към аранжимента. Не мога да изключа нито един от тях. Затова всеки път ги казвам всичките. Правилно. А с какво са... Какви инструменти? Да, какви инструменти? Мирко Миронов направи барабаните, Кристиян Петров бас-китарата, Христо и Цветан Шангов измислиха китарите и двамата. Християна Павлова, момичето, което виждаме в клипа с саксофона, партията си е нейна. Браво. Вие сте сериозна работа, сериозна група. Планувате ли нещо в живота и здраве да... Не знам дали в същия състав, но със сигурност не искам да спирам до тук с песните, с авторски. Как успяваш да ги мотивираш всички тия колеги? Трудно. Така ли? Трудно се работи с хора, колкото повече хора, толкова по-трудно. Ти най-добре знаеш. Аз най-добре знам, да. Всеки си е с характера. Но всички са млади и мотивирани, така че нещата се получават. Двама да се влюбят и край, изгубил се. Да. Трябва да подпишете такова споразумение. Абсолютно. Без задълбаване и лични връзки. Абе, ще се справи. Мони е машина, аз я виждам. Страшна е. Христо, благодаря ти. Наистина пожелавам ви да направите Благодаря. този албум, защото имате много капацитет. Благодаря ви, че бяхте наши гости. И ние Макар и благодарим. само аз да говорих касело. Да, беше ужасно досаден ти. Такъв е живот, такъв има късмет. Ще се изрежеш. Такъв е. Другия път ще сънуват как те само говорят и ето чиста работа. Хубав сън. Но много тъжен. Не е много Да, тъжно. Не е тъжен, аз пък не го разчитам. Аз не го разчитам. Как го разчете ти? Нежен, по-скоро свързан с мечти. Аз така го усетих Да, сега. и Той е много някакъв и това. по-различен човек и всеки според мен възприема по различен начин. Ай ми стана музиката. мъчно. А ти като един тегъв Защото не мога човек. аз не мога да се сбъдна мечтите. Да, това е ясно. Много ме е яд. Ние всички знаем. Леко бях роден на друго място. Благодаря ви.